Как всички от Roblox 7. Аз съм канал Gameplay под името Афрос и този път ще рекламирам канали. Това ще първия, ще бъде разбъркано от тези канали. Един друг канал, аз съм моят абонат. Така, първият канал е Rose Games BG. Този канал, това е Rose, повечето го знаете, лидерът на SK TV. Има 2031 абоната, много доста. Скоро има клип на Resident Evil 5. Тук на стари столици. Популярните качвания са най-просто е порно. Това е пълно с разбирки. Да. Това налаги там силите. И да, това е втория канал, който ще посъвам. Вече не го да. Втория канал е в Мърквиле. О, шит. Така мисля, че беше. О, шит. Така ще бъде. Това канала. BG Gameplay Team. Така, негов лидер е Георги. Той си няма друг канал, това му е канала. Той качва клипове като обича да играе страшни игри като Amnesia, Outlast, Metro Last Light. Не знам дали тя е това. Не е страшно. Разбира се, Minecraft. Изберете поредица, да. И 9 Spice 3. За него искам доста да се субскрипнете. Да, за него се субскрипнете. Да, това е за него. Казах, че ще бъдат 4 канала. Втория е, т.е. третия е Subject. Он е судите аватари. И това е Тони. Той е от SK TV. Той качва хубави клипове. Като този клип не знам. Страница от 4 с Никито. Resident Evil да с Роуз. Battlefield с банката, много хора знаят банката, разбира се. Portal, Mirror Edge, Firefly Web, Deathmatch. Да. Аз съм в дискусията. Да. Този клип не съм го виждал. Той сега го качил да преди 2 часа. А това е трети канал. Втория канал е Никито. Той е доста забавен. Като говорим преди много за прави гивлейчета. Много хубаво, като почне клип, говори за ядене. Например, пеят автобусни спирки и така. Той се занимава с притролване на луната, т.е. на Moonbase Alpha. Remember Evo Truck Simulator 2. Giveaway-чета. CS. И доста страшни игри, да. И той е с Outlast. Не знам дали той е
превъртал си. Аз го следа много. Да. И това беше всичко от мен. Очаквайте на игра полицена. Той ще направя специалки да избират каква игра, която да е, аз ще продължа на игри. И да, това беше всичко. Дано клипа да ви е харесал. Абонирайте се за Никито, Тони, Baby Gameplay Team, и за Роуз. За абонирайте, да. Това са каналите, които ви рекламирам. Дано да съм ви бил полезен и чао!